Да, готови сме да поемем щафетата веднага след този нов брифинг в нови условия, излъчен, разбира се, наживо в ефира на нашата телевизия от Министерския съвет. Едно от споменатите имена конкретно, само преди минути, от премиера, доцент Атанас Магъров, познавате го добре, в центъра на общественото внимание, началника на детската клиника на инфекциозната болница в София, е в нашето студио. Съвпадение, случайност или във вихъра на събитията, доцент Магъров, здравейте и добре дошли при нас в студиото. Ами, на много въпроси имате да отговорите. Току-що наистина бяхте споменат. Как, по какъв начин поздравявате с СМС или как, не знам, премиера Борисов, казвате му браво, продължавайте натам. Каква е тази история с съветите, които му давате за разхалване на положението? Значи, представете си, да кажа първо, не искам нито да обидя, нито да унизя някой. Защото, нали, някои казаха, че са обидени, други били унизени. Не искам нито едното, нито другото да направя. Но представете си нелепостта на цялата ситуация. Все едно, преди няколко дни в Пловдив имаше земетресение. Представете си, че такова стане в София. Има 2-3 хиляди души размазани, изчупени ръце, крака. По незнайни причини всичките тези ги вкарвате в инфекциозна болница. Правите кризисен щаб и начало на този щаб слагате шефа на инфекциозна болница, който трябва да решава дали да ги гипсира, дали да ги оперира или да прави каквото и да е. В същото време, нали, при този спор отстрани се намесват, нали, и казват, той иска да ги гипсира, защото той има мелница за гипс. И затова иска да ги гипсира, за да може да си прави това с мелницата. Просто това е една такава груба аналогия на това, което се случва. В всяко нещо, нали, има неща, които са важни, които трябва да вървят на всяка цена. И има други неща, които не са важни, които могат да вървят и могат да не вървят. И много е важно, нали, този, който води нещата, да е наясно какво се случва. Защото всичките тези разнопосочни сигнали, да носим маски, да не носим маски. Сега, 100 пъти се каза какво е с маските. Нали. Това не е важно. Нали? Който иска да носи, ако го е страх да носи, ако не го е страх да не носи. Но това не е важно. Важното е хората да спазват хигиена, да си мият ръцете и да се... Сега, от примера, който ни дадохте, доцент Мангъров, разбира се, давате пример защо, какво искате да кажете, че вирусолози, инфекционисти, епидемиолози няма думата ли? Ощетени ли сте вие? Не сме ощетени. Какъв е проблема? Тук става дума, че един от държавните изпити, когато завършваш медицина, е по инфекциозни болести, епидемиология, хигиена и социална хигиена. Тоест, това са специалности, които са основни. И са основни точно по тази причина, за която става дума сега. Защото когато ти не знаеш, когато ти не си наясно, когато ти нямаш опит, нали, ти един ден казваш, няма антитела, до другия ден пък се хвалиш и казваш, ние направихме плазмотрансфузия. Какво вкарваш с тази плазмотрансфузия? Вкарваш антитела. Тоест, ако ти не си наясно, има ли антитела или няма, как ще можеш ти да убедиш хората в това, което говориш, нали? Тоест, нали, хубаво е, нали, тези, които задават ритъма, да са хора, които са в час. Защото няма логика в това. Да можеш да си разхождаш в парка кучето, да не можеш да си разхождаш детето. Няма логика в това да можеш да седиш, нали, на столчетата в метрото или в автобуса, да не можеш да седиш на парка. Нали. Тоест, има неща, които са важни. Важните неща трябва да бъдат определени и хубаво да бъдат касани на хората по 2, по 3, по 5, по 10, по 100 пъти, докато не им влезе в главата. Нещата, които не са важни, с тях няма смисъл да се занимаваш. Доцент Магъров, ако България е постигнала резултат от 8 починали на 1 милион души, не е ли това добър резултат? Не е ли това заслуга на щаба? Това не е ли това заслуга на кабинета? Това на мерките? Това е един много добър резултат. Но в нашата страна никога няма да се случи това, което се случи в Италия и в Испания. Просто защото Италия и Испания са на четвърто и пето място в света по средна продължителност на живота. Там има много хора, които са на възраст, които са уязвими. Там има много сухи съчки. Ние, нашите хора на тази възраст, отдавна сме ги разкарали с 200-300 лева на месец пенсия. Тоест, тук това не може да се случи, защото няма сухите съчки. Колкото и да... Нали, иначе всичко това, което беше направено, да, точно така, правилно, нали, но това е причината.
Ако някой си мисли, че не е тази, много се лъже. Защото тук има няколко дома за стари хора. Защото там е скъпо, там е... Нали, и възрастните хора си стоят в къщи и ги гледат техните деца, близки. Нали. Там няма такива, както в Испания и в Италия, по 200, по 300 души, нали, които са като хотели, които са много и където има едни хора, които се грижат за тях и с един и същи парцал... мият и туалетната и след това и шкафчетата на болните. Моля ви, доцент Мангъров, да ни обясните това, което каза премиера Борисов преди минути. Какво точно съветвате вие, Борисов? Плана за разхлабване на мерките ваш ли е? Пращате ли му съобщение? Браво, следваща стъпка, следваща стъпка. Да, такъв... пращам. Пращате? Пращам, да. И се чувам с него. Но другото нещо е, че около него има хора, които ги е страх. А ги е страх, защото не знаят, а нямат опит, защото просто не им е било, никога не им е било работата да правят това. Те са хирурзи, ортопеди, микробиолози, нали? Там има един, с който е епидемиолог, нали? Който, нали, се опитва да дава тон, но явно не може да надделее над общата маса. Няма нито една индикация, каза господин премиера, че това скоро време ще свърши. Медицинската мисъл в цял свят не е на едно мнение. Няма мнение за това как може да бъде преборен вируса. Това е така. Нали? Но ние не може да стоим затворени година, две, три, защото просто ще се скапвам, просто няма да издържим. Нали? Ние трябва да намерим начин на фона на това, което се случва, да живеем. И то да се опитаме да живеем колкото може по нормално. И за това трябва ум, трябва и опит. Нали? Тоест, нали, това, което трябва да се направи и което все пак мисля, че се прави, защото въпреки съпротивата, въпреки страховете, нали, малко по малко виждате, църквите не бяха затворени. Много хубаво. Нищо не се случи. Хората ходиха под светница по Велик ден, нищо не се случи. Отвориха се парковете. Хубаво. Няма нужда да ходят като бързи влакове. Нали? Нали? Там трябва да отидат, за да играят, да се размешат. Нали? Няма логика в това да стоят затворени стадиони, спортни площадки. Ама не да ходиш на стадиона, да чоплиш семки, някой да ти плюе, нали, в врата, нали? А да отидеш да тичаш, да скачаш. Добре, да, ясна да е посоката на мисълта ви. Нали? Тези неща трябва да стават, да се отварят, да се отварят шлюзовете постепенно. Нали? Но не и безкрайно. Защото тук става дума за месеци, за едва ли не до септември, до нова година. Да. Няма нужда толкова дълго да бъде. Вие имате, разбира се, вашата гледна точка и вашата стратегия, така да кажем, за разхлабване на шлюзовете, както го наричате, господин Мангъров. Не е ли обаче прибързано? Постоянно продължава щаба да казва, не е момента, още е много рано, още е опасно. Тоест, ако наистина се получи нов взрив, ако дойде нов взрив, кой ще носи отговорност, е въпроса? Ами в момента кой носи отговорност? Носи отговорност премиера. Всички други, които го съветват, нали, те не носят никаква отговорност. Виждате, вчера бяха там. Нали, но когато съветваш, ти трябва да знаеш какво се случва. И все едно аз да съветвам някой дали да гипсира, да оперира, дали по този начин да реже, дали по другия, дали да шие с това или да шие с друго. Просто нека всеки да си гледа работата, да си знае специалността, това за което е учил, това за което има опит. Нали. Аз също мога да оперирам, обаче не идвайте да се... Не идвайте при вас да не се оперираме. Бил съм 4 месеца хирург. Стига ви. Стигаме. Но не идвайте при мен. Добре. Кое е най-коварното на този вирус? Кое е най-опасното? Това, че какво е? Каква е логиката? Че няма лечение, че няма знания, че... Трябва да чакаме. Какво трябва да... Най-опасното на този вирус, не, и това, което ме учутва, аз понякога се щипя и си казвам, дали на мен ми се случва това, да не съм в някакъв ниско бюджетен фантастичен филм, е начина, по който се реагира на този вирус. Тук цялата епидемиология беше забравена. Цялата имунология, антитела, бързи, бавни тестове, беше забравена. Кое е абето? Кое е абето на епидемиологията? Стадния имунитет ли е основата на епидемиологията? Абето, епидемиологията е наука от хиляди, от както свят
светува, нали? И тук всички неща бяха забравени. Тук става дума за заболяване, което е ново. Никой няма антитела срещу него. То се разпространява по всички възможни начини. По въздушно, капко, фекално, орален контакт, убитов. То ще мине през цялото население. За него няма лечение, колкото и да се разправя. Нали, че, там е друго. Нали. За него няма ваксина все още и най-вероятно няма да има в следващите 4-5 години. Тоест, какво ще правим ние? Тия 4-5 години ние ще стоим затворени в къщи, забулени, забрадени и ще чакаме. Какво ще чакаме? Да слезе Господ? Той няма да слезе. Ние трябва да си напънем това, което имаме и да намерим начин на фона на това ние да живеем нормално. Може да ни е страх. Може само да ходим през половин час да си сменяме, памперсите. Нали? Но това нищо не променя. Ние трябва да се напънем и да намерим начин, независимо, че ни е страх, независимо, че може да ни се случи това и онова и трето. Нали? То, ако ние сме в час, нали, ще сме наясно, че то няма да се случи. Да. Добре, има ли модел, който най-много ви допада, най-много ви харесва? Кой е моделът за справяне с болестта? Това, което трябваше да се направи. Тези хора, които са изложени... Коя държава го прави? Швеция. Шведския модел. Шведския модел, нали? С всички условности, всички там забележки, които има. Да, но веднага, доцент Магаров, критиците казват, сравнете броя на загиналите на милион. В Швеция колко? 10 пъти повече. Точно като ги сравните, се вижда, че това не е така. Защото когато цифрите се представят извратено, нали, човек може винаги да покаже това, което му се иска да покаже. Колко смятате, че е реалният брой на заразени от COVID-19 в България? Не по-малко от 500-600 хиляди души. Защото, повече от половин милион българи. Това са фрапиращи цифри. Това е точно как така, ги изчислявате? Защото никой не си даде труда да направи едно проучване, което да установи. Тук ставаше дума бързи тестове, бавни тестове. Ще оперираме или ще гипсираме. Това не е важното. Това, което се направи, нали, в града Банско, там се оказа, че 8% от 13-14 хиляди на жители на Банско имат антитела срещу коронавируса, което ще рече за Банско около 1000 и нещо души. Тези хора, повечето от тях никога не са имали, нямат спомен, че са го карали това нещо. Това, ако се преизчисли за нашата страна, която е някъде около 7 милиона души население, това значи, че около 560 хиляди души, те са сигурно много повече, в страната са прекарали този вирус. Това ще рече, че населението на два града, като Пловдив и Варна, цялото население, мъже, жени, деца, баби, дядовци, всичките са го прекарали без да усетят. И всъщност с тези тестове, които ние правим всеки ден, ние установяваме малко по малко, нали, стигаме до тази цифра 560 хиляди. Те сигурно всеки ден стават повече, защото тези хора, независимо от това какво си говорим ние тук, те си общуват и се заразяват. Не, просто те живеят. Нали? Тоест, ние с тези тестове, които правим, ние установяваме хората, които в конкретния момент отделят вируса. Но ние нямаме информация за това колко хора са изкарали този вирус и също така нямаме информация кога ще стигнем тази сакрална цифра 70% от населението. Нали? Хубаво е, защото тази цифра така или иначе да се стигне. Хората, които са уязвими, да бъдат щадени, да им се каже, че те трябва да се пазят. Ние трябва да ги пазим и те трябва да се пазят. Но тези, които трябва да вървят напред, това са хората, които са млади, здрави, силни. Те трябва да ходят по стадионите, да спортуват, да ходят в басейните, да плуват, нали, да ходят на Витоша, да ходят на училище, да ходят в университетите. Защото, нали, тия хора трябва и да завършат, нали, да получат дипломи, защото... Да. Добихте статута на лидер на опозицията. Чухте ли го това? Казват ви, опозиция, казват съпротивата. Съпротивата се ръководи от Мангаров. Чувате такава оценка, нали така? Това героичен образ ли е, доцент Мангаров, или сте адвокат на дявола? Кое е ответ? Не е героичен образ. Значи, аз от девета дупка на кавала се превърнах в една от главите на триглавата ламя, както беше писано в един сайт. Нали. Просто аз не съм опозиция. Нали. Просто
Глупаво е при такова, при такава ситуация, когато всички ние сме в една, в една лодка, ние да не се чуваме един на друг. И някой да казва, тук се случва моята воля, аз съм капитан. Ама хубаво, може да си капитан, ама ти нямаш, нямаш за това нещо нужната квалификация. Ти не си работил това нещо. Ти не си човека, който трябва да вземе тези решения. Може много да ти харесва, но ти не си човека. Това искам да кажа. И затова си позволявам да пиша смс и да си говоря, нали? но аз не съм, не съм опозиция. Аз съм от, от отбора, независимо дали на него му се иска или не. Просто защото аз живея тук, имам семейство, деца, нали, майка. Нали? Аз съм един от многото. И когато виждам, че нещата да вървят както да трябва, аз се дразня и се ядосвам и за това. Благодаря ви, че бяхте в нашото студио. Доцент Атанас Мангаров.